приключим. Ще използваме възможността да ви покажем устройството на падащото легло и как се работи с него. Нашите падащи легла са предимно с механизми на Хефеле, немска марка, с газови амортисьори. Леглото се състои от корпус и съответно същинска част легло. Имаме крак, който е модернизирана разработка, не е стандартната на Хефеле, защото при стандартната разработка трябва да извадиш крака, да го обърнеш, да смениш ръцете, да извадиш, обърнеш, а нашия крак, ето виждате, с едно движение се отваря и затваря заедно с пускането на леглото. Разбира се, предлагаме и други видове крака. Отвътре леглото съответно има механизъм и газови амортисьори. Газовият амортисьор работи двутактово. Веднъж натиска леглото към земята и го сваля, и веднъж съответно го натиска горе, за да не паде, да не удари някой. За това тази стегнатост трябва да се преодолее при сваляне. Също така не се дърпа силово с ръце човек да се мори, а според ръста си крачи назад, защото използва тежестта на тялото. В един момент идва естественото място да се отвори крака, както и естественото място да се затвори. Също така на нашите легла слагаме една усилена облегалка, така че тя хем подсилва корпуса, хем се учи за облягане. Корпусът е изцяло затворен, за да не влиза прах. Разбира се, има и модификация да е отворен, ако някой иска да си окачи картини или да изглежда по-ажурно. Тук е мястото да засегнем и цената. Много хора цената им се струва висока, но какво включва цената? Първо включва механизъм 805 лева, второ включва самото легло, трето включва корпуса, така че падащото легло в кутия, както и другите падащи легла, са не само легла и са произведени като легла, а са произведени и гардероби. Това е с размерите на 3 крил гардероб. И това мотивира цената. Освен това, имаме изработка, имаме доста голямо количество материал в едно легло, плюс това, че то се монтира от 2 души за цял един ден. Затова и цената на падащото легло е такава. Друго, което може да се каже, че може да има различни ширини, различни матраци. Амортисьорите се подбират според тежестта на матрака, така че да се дига и да се смъква лесно, без усилие. Мисля, че с това разсеях много съмнения и внесох яснота в това как се използва падащото легло и как се работи с него. Благодаря за гледането.